Това са моите приятели, дето искат да се бият. Брат, къти, бе! Я се дай ръката. Това е моят приятел Мариан, Разо, Христо и самите дето се качва. Нима сте ме, моля се. Не бе, той няма. Хора, сега... Вижте какво става тук. Двамата се бият. Толкова направихме, брат, само леко се спънахме. Кучука! Бей, пък се сърни, брат. Кой ти сега? Виж това! Кой ти каза? Тогава ни бях пъргав. Авай! Моя приятел още сега са мъчи да са катери. Това съм аз. Това е той! Камераджият! Камерамен. А ония! Така да се... Не снимай, бе. Кома снимаш, бе? Къде съм? 25.08. Стена целувка на хората е. Охо. Това с най-добрите целувки прави. С най-готиния. Кавички. Те момчета ще се бият. Ето тук и Мънки Джонки. Мънки Джонки, момче. Тери си сами тук. Момче, тери си сами тук. Самите. Аз съм известния! Аз съм Тоси самката! Пък Тоси е най-големият чубан. Чубан? Аз казвам, че и моя ще убие някой каспа буската. Добре, че си най... Хора! Как правят кучетата? И как правят хората? И кучет почва да векат прави.